Представяме ви детския дървен спа комплект за игра. Той включва всичко необходимо за една перфектна спа почивка. Елементите се съхраняват спретнато в тази хубава чантичка, за да можете да приберете всичко след игра. Вътре ще намерите прекрасна регулируема маска за очи, малко захарен скрап, пудра, малко огледало, което е наистина сладко, шампуан или сапун, масажен ролер, имитация на малък нефритен валяк, напълно задължителен за спа, сапунче на красива поставка, лак за ногти, балсам за устни и разбира се пила за пети. И да не забравим краставицата за уморените очи. Един от най-мощните начини детето да учи е чрез имитация и като наблюдава своите родители. Ако възрастен прави това, значи то е важно. Изберете детския дървен комплект за спа игра от Tenderleaf Toys, за да мотивирате децата да се грижат добре за себе си. Ще го намерите в играчките.com.